Радвам се, че имам възможността да представя ActiPatch – революционно електроцевтично устройство за управление на хронична болка. Аз съм Кен Маклоуд, директор на Центъра за клинични, научни и инженерни изследвания в университета Бингхамтън. Електроцевтичните устройства разчитат на различни форми на електрическа стимулация за модифициране и подобряване на функциите на тялото. През последните 30 години изследванията ми се фокусираха върху разработването на електроцевтични технологии и извършването на клинични тестове за ефикасността и ефективността на електроцевтичните устройства, предназначени за здравеопазването и извънболничната грижа. Около 1/3 от възрастното население страда от някаква форма на хронична болка и лекарствените терапии имат ограничена ефективност за тях. Възприемането на хронична болка е резултат от сензорно усилване от централната нервна система, така че ние го наричаме централна сенсибилизация. Централната сенсибилизация служи за поддържане на болката дори след като първоначалното нараняване е заздравяло. Следователно, хроничната болка често е слабо свързана с степента на увреждане на периферната тъкан. ActiPatch е специфично субсензорно електроцевтично устройство, което използва електромагнитни полета, за да позволи неинвазивно проникване на стимула в тъканта и да предизвика желаното облегчаване на болката. Електромагнитният сигнал на ActiPatch пулсира 1000 пъти в секунда, за да модулира аферентната нервна активност, намалявайки възприятието на мозъка за болка. Пулсиращото действие на ActiPatch пречи на мозъка да привикне към стимула. Доказано е, че терапията с ActiPatch намалява нивата на болка и помага за възстановяване на нормалната функция на болезнената област. Няма усещане от субсензорната терапия на ActiPatch. За разлика от TENS устройствата, няма да почувствате изтръпване, нито топлина или вибрация. Проучване сред 5000 потребители показа, че нивата на болката са намалели с повече от 50% при 2/3 от потребителите и това облегчение се запазва за повече от 3 месеца при редовна употреба. Доказано е също, че дългосрочната употреба на ActiPatch намалява наполовина употребата на лекарства за болка, като същевременно подобрява цялостното качество на живот. 2/3, включително употребяващите силни болкоуспокояващи, съобщават за умерено до пълно елиминиране на лекарствата за болка. 2/3 съобщават за подобрен сън, 3/4 съобщават за повишена физическа активност и 4/5 за значително подобрение на общото качество на живот. ActiPatch може да помогне за повлияване на хронична болка, проистичаща от състояния като остеоартрит, ревматоиден артрит, херпес зостер, невропатия, спортни травми, фибромиалгия, както и за прилагане при следоперативни процедури. Допълнителни двойнослепи, плацебо-контролирани клинични проучвания предоставят доказателства за ефективността на ActiPatch при намаляване както на хроничната, така и на острата болка. ActiPatch е малък, лек, неинвазивен и е единственото невромодулиращо електроцевтично устройство, което се предлага без лекарско предписание за управление на хронична болка. ActiPatch е изключително лесен за употреба. Просто натиснете бутона на гърба на модула, за да включите устройството. Ще започне да свети зелена LED светлина. Това индикира, че устройството е включено. Сега поставете ActiPatch директно върху източника на болка. Използвайте пластири, медицинска или кинезиологична лента, за да прикрепите устройството директно върху кожата си или върху превръзки или дрехи. Препоръчителното първоначално време за употреба е до 24 часа на ден. След това използвайте за 6 до 24 часа, ако е необходимо. Нощната терапия е ефективна опция за много потребители на ActiPatch. ActiPatch предоставя достъпна опция с до 720 часа употреба. Има възможност за включване и изключване, няма странични ефекти и може да се използва в комбинация с лекарства. С над 1 милион продадени бройки, ActiPatch има несравнима история на безопасност. ActiPatch е безопасен за употреба от хора с артрит, диабет, както и от лежащо болни пациенти. Като обща предпазна мярка не се препоръчва използването на устройството от бременни жени. ActiPatch променя начина, по който лекуваме хроничната мускулно-скелетна болка. Този новаторски продукт предоставя на потребителите добър нощен сън, възстановяване на ежедневните дейности и подобрено цялостно качество на живот. Търсете ActiPatch в аптеките с предварителна заявка, в аптеки Фрамар и онлайн на framar.bg. За повече информация посетете actipatch.bg.